И ето го Георги шефа, на всички майстори работи и всичко му върви, завиждат му всички. Душмани, по него спрете! Давайте! С него не се сравнявайте! Да са му живи и здрави децата и все да му е в ръката парата. И не забравяйте от него, учете се и по-малко завиждайте, само гледайте кой е патрона на крива бара, шампиона в казиното свала всяка мистерия.